В офиса на Българския футболен съюз на стадион Васил Лески, в столицата бе теглен жребият за четвърт финалите от републиканските първенства при децата и юношите старша възраст. Тимът на Беро ще се изправи срещу Ботев 2002 Пловдив, като победителят ще бъде определен след две срещи. Първият сблъсък е насрочен за 14 юни неделя от 18 часа на спортна база Бероя в Стара Загора, бивш стадион Локомотив. Реваншът е три дни по-късно от 18 часа в село Катуница. В предният кръг на Сидер Димитров отстраниха Монтана след общ резултат 5 на 4, а съперникът Боте в 2002 отстрани Септември София с 3 на 0. В другите четвъртфинални двойки Лудогорец играе с ЦСК, Литекс Литексловеч се изправя срещу Боте Враца и Черноморе среща Славия.